Стигна цяло пазиш по оплатата. Давай ви. Виж, маската препърне. Да разката, да разката. Добре. Айде, и респирира се. Чакай. Точно в момента дет не трябва да се чака. Добре, не мога да е. Никой няма да бута да съм сигурен, че няма да хванеш. Нищо повече. Е така да да съм сигурен, че няма да хванеш. Ама не. Да. Няма да бутна, бе. Ми кажеш, няма да бутна на ръка. А, добре, махам се. Не е интереса на вас. Картете е много силно стена, правилно. Каче напред. Докато ти силно напред. Е, точно за мен. Просто гледаш на скалата. Ако не са пресни? Няма да се, дай да скача. Ако кажа, Добре, краката, а? Вали? Смайл? Трудно да извлечем ученика от това лице. Айде, дай. Чакай секунда. То тук става много по-страшно. По-малко страшно няма да стане, нищо по-ниски. Айде, скача. Или си казвам. Мечка страх, аз съм на страх и скачам. Или се насираш. Да, едно това са вълшебните думи за насиране. Айде, почай, да, защото... Всички бяха се. Само тя беше най-смела. Добре, покорим. Имаше помощ. Айде, дай. Обаче, добре скочи на прекалапо. Не скочи добре. Мама е добре. Майко! Как е долу? Не те чува. Гаге! Почивка обедна, ще им деклисира да хапне, бе. Стой там, пази лапи. Гаге. Само да не си избягал, Стой малко там. Стой! Сайдва ме! Не си го само стига ли му се? Ай, ще спървам.